завърши второто годишно издание на Balkan Poker News Challenge. Каква е оценката ти за турнира до момента? Определено смятам, че вървиме в правилната посока. По-добре се справихме от миналата година, но това естествено означава, че нямаме нови предизвикателства пред нас. Ние също се учиме в движение и се надявам до година да бъде още по-добре. Може да разкажеш няколко думи за до година, какво може да очакваме? Ами като цяло, по принцип, провеждането на покер мероприятия от този сорт си е част от цялостната ни концепция за развитие маркетингова на фирмата. По принцип, провеждането на такъв тип мероприятия, нали, може да се погледне и от две гледни точки. Първо, правиме ги най-вече от гледна точка на казиното, като с това се надяваме да променим това масово негативно възприятие на казиното като цяло, а по-скоро да покажем, че това е едно обикновено място за забавление, като именно такива мероприятия като покер турнира и съпътстващите ги програми, естествено, са едно добро доказателство, че хората идват тук и могат да се забавляват. От друга страна, определено си така пожелаваме и работиме в посока на това до година на Balkan Poker News Challenge да има още по-голямо международно присъствие, тъй като въпреки, че тази година преобладаваха българите. Определено чуждото участие не е за пренебрегване. Видяхме не само заради покер уменията им, защото имахме финален участник на финалната маса, но и от гледна точка на факта, че те посещават дестинацията изобщо България, именно с цел на туризма с игрална насоченост. Видяхме, че чужденците идват за такива турнири. Това е изцяло по примера на турнира, който мина през април. При нас и беше част от международен турнир и от международна програма. И общо взето се доказва, че могат да дойдат над 300 човека от целия свят, именно с цел туризъм с игрална насоченост. Като определено това е повод да му се отдаде и необходимото внимание. Спомена международното участие. Близко ли е моментът, когато България ще дадат световно известни играчи на покер? Да, мисля, че не сме много далече от тази идея и определено работиме в такава насока. Естествено, това зависи изключително много и от гледната точка на обществото като цяло. Имам предвид не само медиите, но и отделните държавни структури. Изобщо погледа именно върху този вид туризъм, защото определено е необходима много, много цялостна стратегия, за да могат да се проведат и да се провеждат все по-големи събития и все по-международни. А международните събития, изобщо, говоряки за международни турнири, нали, тук е мястото да направим аналогията с големите спортни мероприятия, турнири, фестивали или първенства, които определено всяка държава би искала да бъде техен домакин. По същия начин можем спокойно да гледаме и на покер турнирите в България. Би ли могъл покерът да се наложи и да се приеме като спорт? Аз мисля, че по-скоро от гледна точка на забавлението определено е спорт и както и дадените интервюта пред вас до сега доказват възприятието на покер и играчите към това. Те наистина го правят за забавление. И ако направим аналогията, мисля, че той вече е приет сред хората, които реално го практикуват, именно като спорт. Турнирния покер. Кога ще дойде момента това да се случи в България? Ами това определено зависи от общите ни усилия, както на нас, имам предвид ние и колегите, които организираме този вид мероприятия, така и до голяма степен от медиите, естествено, които ако дават гласност и разпространяват именно позитивите на провеждането на такъв тип мероприятия, защото реално изобщо туристите, които идват с тази цел, са доста високо бюджетни туристи и те развиват и дестинацията. Да не говорим за това, че се популяризира името на България.